Здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа какви монети намерих, военни, също и медальони. При баща ми дори ми е намерил една пушка, дървена пушка, военни медальони има военни стотинки на времето използвани, с тях се купували всякакви като храна, всякакви неща. Сега ще ви ги покажа. Само да се обуя едни чорапи, защото навън е доста студено, както знаете. Дойде есента вече, студено е. Чакайте, че падна камерата. Да. И всякакви такива неща. Има много монети са, ама наистина много. Хора, просто си нямате си идея колко много монети. Просто не знам. Има сам медальоните. Има медальони. Единия медальон е 40, другия е 30, а най-малкият медальон струва 75 лева. Ето сега ще ви ги покажа. Само да... Така. Изчакайте. На туалетката съм катерим се. Така. Опа. Така. Тук в моята стая сме. Сега. Искам да ви покажа. Вижте. Погледнете. Медальон. Погледнете, хора. Погледнете и този. И този. Аз снимам медальон. Този. Погледнете го тук малко. Вчера вечерта го разкратиха на нищо. Ще го залепя. Така, свършиха медальоните. Ето стотинки. Чакайте да фокусира. Чакайте, хора.